Червеният цвят в трислойната ефектна линия 46V. На марката Mazda е труден за обработка и струва над 1 милион донга за литър. Нашата мечна фабрика MHM с над 20 години опит и международни стандарти е разработила основа за боя в 46V под марката E-Force, която струва наполовина и предоставя неочаквани резултати за виетнамския пазар. В икономиката нашите виетнамски инженери са разработили линия с цветен код 46FV. Марк E-Force, която струва наполовина и постига резултати над очакванията, за да отговори на нуждите на виетнамския пазар. Цветът 46V е труден и скъп. Нашата фабрика е разработила икономична линия, което означава, че 46V е ярък, следователно устойчивостта на атмосферни влияния на цветът 46V е много важен фактор. И нашата фабрика използва устройство за измерване на трайността на цвета. Това показва, че резултатите по отношение на свежестта и трайността на цвета след известно време са много добри. Да, и до мен е WinFast Lac SA 2.0, гидшие, който е боядисан с цвета 46VA, Magnifost от техниците на фабриката MHM. Както можете да видите тук, това е състоянието преди боядисването, а това е състоянието след боядисването. Свежестта и трайността на цвета след известно време са много добри. WinFast Lac 2.0, боядисан в 4.6V. Magnifost от 7 техници на МРА. Състояние преди и след боядисването. Какво е по-велико от линия за боядисване, произведена в Виетнам върху превозно средство, произведено от виетнамци? Това насърчава растежа и международната експанзия на виетнамските компании. Това е автомобилът, произведен от виетнамци, което прави виетнамските компании все по-силни и им помага да растат на международно ниво.